Песните и танците на този ансамбъл вълнуват. Те носят емоции, носят красота и усмивка, носят България. Лауреат на много наши международни конкурси и фестивали, ансамбъл Странджа е носител на голямата награда Златна брадва от международния фолклорен конкурс Закопане, Полша през 1977 година, голямата награда Златен карагьоз от международния фолклорен конкурс през 1995 година в град Бурса, Турция, голямата награда Златен карамфил от международния фолклорен конкурс в Ялова, Турция през 2002 и втора награда през 2012 година. Ансамбълът е носител на Златна лира, наградата на Съюза на българските музикални и танцови дейци за 2005 година. За цялостната си дейност и изключителен принос в запазване на българските традиции е отличен с наградата Нестинарка през 2008 година на 36-тия Международен фолклорен фестивал в град Бургас. А през тази година за ярки и запомнящи се постижения в изпълнителското изкуство бе удостоен с престижната национална награда Кристална лира 2015 в категория музикален фолклор. Успехът за всичко, което професионален ансамбъл Странджа ни е подарил през тези 5 десетилетия, за българщината, която сее, сполай ви, хвала и поклон.
ръководството на професионален фолклорен ансамбъл Странджа. Аплодисменти за Ивайло Стоянов, балетмайстор! Аплодисменти и за Атанаска Бонева, хормайстор! Дами и господа, аплодисменти и за Михо Атанасов, хореограф! Аплодисменти и за Николай Чапкънов, диригент на оркестъра! Аплодисменти и за Любен Касалов, диригент на ансамбъла. И аплодисменти за Марио Егов, главен художествен ръководител. Имам удоволствието да ви представя госпожа Галя Радева, първи заместник-председател на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Добър вечер! Съюза на българските музикални и танцови дейци и неговият председател, господин Станислав Почекански, поздравяват професионален фолклорен ансамбъл Странджа по повод техния 50 годишен юбилей с главен художествен ръководител господин Марио Егов. Пожелаваме на всички крепко здраве, професионални успехи и творческо дръзновение. Имам удоволствието да съобща пред вас, че съвсем скоро, на 1 ноември, денят на народните будители, ансамбъл Странджа получи най-високата награда на Съюза на българските музикални и танцови дейци за високи творчески и художествени успехи Кристална лира 2015 година. Поздравления за колегите! Имам удоволствието да връча няколко персонални награди на творци от ансамбъла. Ръководството на Съюза на българските музикални и танцови дейци награждава със златна лира Николай Чапкънов, диригент на оркестъра. Следващата награда е за Динко Палазов, оркестрант. Златна лира. Ръководството на Съюза награждава със сребърна лира Стоян Господинов Стоянов. Един личен юбилей съвпадна с този на ансамбъла. Ръководството на Съюза на българските музикални и танцови дейци поздравява Ваня Дженезова по повод лични 50 годишни юбилей и награждава със сребърна лира.
последната награда е много специална. Тя е за човек, който отдаде голяма част от живота си на този ансамбъл и неговият живот приключи в него. Съюза награждава с златна лира Димитринка Вангелова Димитрова, певица в ансамбъла посмъртно. Ако има някой от семейството, и моля да заповяда да получи нейната златна лира на сцената. И последно, скромно, но много от сърце, едно цвете за хормайстора на ансамбъла, госпожа Атанаска Бонева. Благодаря и ви пожелавам все повече успехи на нашите и световни сцени. Поздравителни адреси от господин Димитър Николов, кмет на община Бургас. До ръководството и изпълнителите на фолклорен ансамбъл Странджа, уважаеми дами и господа, скъпи музикални и танцови изпълнители, имам честта и удоволствието да отправя своите поздравления към всички, които през тези 50 години са били част от ансамбъл Странджа. Позволете ми да изразя своето възхищение от високия професионализъм, който показвате както на българската, така и на международната сцена. Искрено съм ви благодарен за усърдието, с което пазите българския фолклор и традициите такива, каквито са ги създали и завещали нашите предци. Изпълненията на ансамбъл Странджа са нещо повече от песни, танци и музика. Те ни позволяват да чувстваме уюта на нашата самобитност, където и да се намираме. Искам да изкажа своята признателност към всички художествени ръководители на ансамбъл Странджа, които са работили за неговото развитие. Отправям благодарност и към всички музиканти, певци и танцори, които са били част от 50-годишната история на ансамбъла и са работили за утвърждаването на българския фолклор. Продължавайте да работите, да радвате публиката с присъщия ви ентусиазъм и всеотдайност. Желая на всички вас много здраве, вдъхновение и много нови успехи. Честит празник! Кмет на община Бургас Димитър Николов. Поздравителен адрес и от господин Вълчо Чолаков, областен управител. Уважаеми изпълнители, за мен е огромна чест да ви поздравя по повод 50-годишният юбилей на професионален фолклорен ансамбъл Странджа. В този празничен ден се обръщам към всички бивши и настоящи изпълнители, които през годините давате своя принос за съхранението и популяризирането на фолклора на Югоизточна България. Благодаря ви за енергията, която влагате, за да има ансамбъл Странджа. Българският фолклор е едно от най-силните и докосващи средства за комуникация на страната ни с останалия свят, а вие сте негови посланници. Няма човек, който да остане безразличен при появата ви на сцена. Магията на народната музика, енергията на танците, пъстротата на носиите и усмивките, които не слизат от лицата ви. Вашата мисия – да дарявате положителни емоции на публиката и да бъдете носител и пазител на българщината, е повече от благородна. Бъдете, не спирайте, творете, пазете това огромно богатство, което миналото ни е завещало, и го развивайте. Защото именно това е едно от нещата, които ни правят дърво с корен. Вярвам, че за ансамбъл Странджа предстоят още много години на творчество. Пожелавам ви да съхраните ентусиазма и енергията си. Бъдете здрави и пазете най-скъпото, което българите имаме – нашата идентичност. Честит празник! Вълчо Чолаков, областен управител на област Бургас.
Поздравителни адреси се получиха още и от инженер Иван Жабов, кмет на община Средец. Инженер Георги Лапчев, кмет на община Царево. Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство град Пловдив. Югозападен университет Неофит Рилски, Благоевград, катедра хореография. Регионален исторически музей град Бургас. Общинско радио Бургас. Държавен фолклорен ансамбъл Филип Кутев, град София. Северняшки ансамбъл за народни песни и танци Иван Вълев, град Плевен. Общински фолклорен ансамбъл Загоре, град Стара Загора. Ансамбъл за народни песни и танци Дунав, град Видин. Фолклорен ансамбъл Мизия, град Търговище. Фолклорен ансамбъл Родопа, град Смолян. Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел. Основно училище Антон Страшимиров, град Бургас. Народно читалище Свети Кирил и Методий, град Бургас. Детски фолклорен танцов ансамбъл Раковина и танцов клуб Раковина, град Поморие. Танцов клуб Чайка, град Бургас и град Поморие. Константин Лазаров, създател и организатор на годишните фолклорни награди, град София. Национален фолклорен фестивал Море от ритми, община Балчик. Ансамбъл за народни песни и танци, град Пазарджик. Още поздравителни адреси и цветя от Младежки културен център, град Бургас. Сдружение на хореографите в България. Фолклорен ансамбъл Тракия, град Пловдив. Фолклорен ансамбъл Родопа, град Смолян. Фолклорен ансамбъл Атанас Манчев, Народно читалище Пробуда 1880, град Бургас. Фолклорен ансамбъл Тунджа, град Ямбол. Общински ансамбъл Загоре, град Стара Загора. Ансамбъл Сливен. Ансамбъл за народни песни и танци Кит на Тракия, град Хасково. Капански ансамбъл, град Разград. Професионален фолклорен ансамбъл Мизия, град Търговище. Ансамбъл за народни песни и танци Пазарджик. Ансамбъл Българе и Христо Димитров, град Благоевград.
Ансамбъл за народни песни и танци град Шумен. Ансамбъл Актавис град Дупница. Фолклорен танцов ансамбъл Никола Гинов, Бургас. Танцов клуб Лукойл. Бойчо Янев и фолклорен ансамбъл Лазур, военен клуб Бургас. Детски танцов ансамбъл Приморче, град Приморско. Танцова школа Велека, Бургас. Базов стил фолклорна къща Българче, град Смолян. Детски и народен хор Трепетлика, Бургас. Танцов клуб Чайка, Бургас и Поморие. Клуб за народни песни и танци Чанове, Бургас. Танцов клуб Генгер, град Айтос. Читалище Свети Кирил и Методий, Бургас. Национален фолклорен фестивал Море от ритми, Балчик. Едноличен търговец Роза, Бургас. Професор доктор Стефан Чапкънов, основател на ансамбъл Странджа. Васил Герлимов, хореограф. Светяри от бившите служители на ансамбъл Странджа. Светяри от първите танцори след преминаването на ансамбъла от самодеен в професионален. Уважаеми господин Егов, за нас, артистите на тази сцена, ансамбъл Странджа не е само работно място. Не е просто работилница за музика и танци. За нас той е жив организъм, който расте и се развива, който има своите радости и успехи, своите колебания и тревоги. Зад всичко това стои едно сърце, себераздаващо се, пълно с любов към българския фолклор, пълно с любов към всеки един от нас. Вие сте сърцето и душата на нашия ансамбъл. Господин Егов, нашият скромен подарък е да се измерим с уважението и обичта към най-голямото и най-търпеливото сърце, с благодарност и признателност от колегите от професионален ансамбъл Странджа. Сега, скъпи гости, първо искам да благодаря на Съюза на българските музикални и танцови дейци за високата отличие, с което награди ансамбъла тази година, както и от името на моите колеги за индивидуалните награди. Благодаря ви, колеги. Искам да благодаря на всички, първо на тези, чиято е идеята за създаването на ансамбъл Странджа, на тези, които са реализирали на практика. Искам да благодаря на всички общински управления, от създаването на ансамбъла до настоящото, за това, че са направили той да продължи да съществува и да се развива. Искам да благодаря на всички бивши служители на ансамбъла, ръководители, хореографи, диригенти, изпълнители, служители от администрацията,
ако не бяха всички тези хора взети заедно днес, ние нямаше да имаме възможност да работим за ансамбъл Странджа. Благодаря ви. Искам да благодаря на всички творци, чието произведения присъстват в репертуара на ансамбъла. Техния талант, труд, търпение, хореографи, композитори, режисьори е давал през всичките тези 50 години специфичния образ на ансамбъла. Искам да благодаря на всички колеги и приятели, които са тук тази вечер, за всички тия прекрасни цветя. Просто нямам думи. Не може в такъв момент човек да не се почувства специален. Благодаря ви. Искам да благодаря на всички колеги, настоящи служители на ансамбъл Странджа. Трудно ми е наистина в момента. За мен е чест, удоволствие и привилегия да работя с тях. Благодаря ви, колеги. Искам да благодаря на всички технически екипи, осветители, озвучители и тези момчета, които са с нас тази вечер, сценични работници и тези, с които сме работили през всичките тези години. Това са хората, които обикновено стоят далеч от светлините на прожектора, но без чието труд денонощен нашата работа няма как да се получи. Благодаря ви. Искам да благодаря специално на Държавна опера Бургас, колегите, чиито са стопани на тази сграда. Те винаги са проявявали разбиране и винаги и търпение спрямо нас и винаги са помагали във всякаква ситуация. И искам накрая да благодаря и на публиката, на вас, на всички гости, които сте тук с нас, всички, които са навсякъде по концерти, по площади, по открити и закрити сцени, по събори. Всъщност, вие давате основния смисъл на нашата работа. Благодаря ви. Честита 50 годишнина на всички онези, които се чувстват съпричастни с изкуството на ансамбъл Странджа. Благодаря ви.